Лаура, какво правиш? Здрасти, Наско. Ами, какво правя? Прибрах се от Индия. Ама какво правиш? Имах преди, какво правиш постоянно на телефона? Ами, в V момент съм. Ти знаеш ли, че аз имам V момент? Така ли? Абсолютно, точно. Виж, даже последно си качих клипче, което исках да споделя с целия свят. Ще вляза да го видя. Дай да сканирам QR кода. За Tiens колаген качих нещо. Сега ще ти дам моя QR код, за да можеш да ме последваш. Ето, супер, сега мога да видя клипчето ти. А знаеш ли, че в V-Moment си събирам стотинки, с които мога после да се пазарувам в приложението? Да, аз също си събирам, разбира се. Аз знаеш, че можеш и да пътуваш, печелиш различни награди. Освен да си пожелаем един Дубай с тебе. Айде, супер! Аз също много често си пиша стимул. Надявам се приятеля ми да не ревнува. Все пак това е AI, но си имат собствен AI. Ти всъщност използваш инструмента, да, знаеш ли, аз си правя снимки, каквито му задам и ми прави всичко до последния детайл, който аз искам. И аз правя същото, ето тук го попитах да ми направи картинка на българска гимнастичка с знамето и с златния медал. Исках да си я кача за празника и ето я готова. Говори ми Тимо, обаче, извинявай, малко ме разсея. Иска да си говорим. Интересното е, в приложението можеш и да се учиш. Т.е. има статии, има полезна информация за всички продукти. Много неща, които ние можем да научим, ако не ги знаем за продуктите. Тимо също знае всичко. Аз когато имам въпроси, вече се обръщам към него. Той ти отговаря за всичко, което искаш да научиш. Ами и за продуктите знае всичко. Супер, ще го опитам. Лаура, искаш ли да поканим наши приятели в V-Moment, за да може да сме конектнати заедно с тях? Аз ще поканя Румен, един мой приятел, който ме тренира във фитнеса да бъда здрав. Ти помисли кой ще се поканиш.